Другото хора в нещо, ще играем на Among Us, както искате да го казвате. И да. Шопа за малко сме готвили. Да си купя нещо пред вас. И не, няма да съм гъбен никакъв шанс. Гледайте си работата. Следвате на играта. Сори, мотори. Какво да бъда? Добре, както преди имах на Among Us, ще си взема, разбира се, едно нещо, което е я. Кога съм се купил това? Една светлинка. Как? Окей, купих си. Не се чуеш от нищо. Така. Къде е на Наруто? Или пък не. Чак. Искам малко по-така смешен да ми бъде скина. Не мога. Добре, ще скупя този скин просто. Ще скупя също. Какви са те очила, човек? Аз ще да съберам за тези, къде са очила 2500. Много съм тук. Добре, ще скупя едно пиратско. Съжалявам, че бързо говоря, просто така. Се налага. Ще бъда с след това. Не мога 500. 500! Ще набия! Добре, ще бъдем с това. Няма значение. Класи. Опа. Хора, извинете, просто без да искам. Съм цъкнал. Така, готово. Да, искам с други хора, спокойно, да, искам. Да, повече обичат тая карта, окей. Белия скин е мой. Yes! Аз съм... хора, вижте ми якия скин. Добре, съм вчера. Харесва ли ви скина ми? Много як. Не е нужда да ми гледате скина какъв. Името. Бърках. Така, много яко се получи от скина ми. Така... Не, така да се бъда. Няма ли пиратското ми просто? Ще просто това. 3 малко станах. Окей. Относно това... Учам друга. И някакъв имаше VR очила. Окей. Яко. Окей. Черния скин е мой. Да, не си гали това нещо. Няма да галиш месото. Както един човек питон някакъв. Окей, почваме играта, хора, си искате палци импостър да бъда. Аз съм баси якия импостър. Но съм добра, бия ги. Ме откриват. Май гет! 3 импостъри. Хора, искам да направя дабл кил с тях, ама ще е трудно. Да направим дабл кил. Розов, ела да те убия малко. Ела така. Ела, нищо няма да ти направи. Не. Не сме на тази карта, бе. Окей, нямам проблеми. Е, тая новата, където беше. Не трябва. Ама аз съм близо до тя. Ото. Хора, трябва да направим дабл кил. Не може така. Хора, трябва да направя дабл кил. Окей. Много бързо умират. Хора, бягам! Това ще е най-бързата игра, която ще играя. Ама нищо. Добре, то си импостър. Чакайте, че се оплаших. Ще си викам, но не. Хора, спечелихме. Някакъв лев не спечелихме. Окей. Да, бе, влизам. Окей, хора, много добре свърши играта. Много бързи бяхме с вас, както видяхте. Така. Със светлинка. Ще бъда със светлинка. Като ми умирам.
Хора се искате палци, импостър? Хора, пак се паднах импостър! Окей, пак съм импостър, хора. Днеска ми върви. Помети масло. Помети който. Добре. Трябва да направя някакси дабл кил. Трябва да направим дабл кил, хора, не може така. Сега него ще го обличат. О, не! Сега ще видя тялото и стана лошо. Ужас. Хора, зеленият е умрял. Окей, двама убийци, аз съм за розовия. Че импостър нещо че купих. Така. Опа! Аз съм за другия розов, значи. О, някой пише нещо. Никой не пише за мене. Окей! Окей, няма значение. Кой? Аз гласувам за... Не! Не! Аз когато убих розовия, този беше още там. Не! Бавняк. Лайк. Окей. Праскайте лайк бутона. Както видяхте, един импостър направи лайк. Значи знаете какво да направите. Абонирайте се и лайкнете видеото. Така. Трябва мъртви, разбира. Трябва един да го бия. Искам някой... Червеният умрял, съм бил червения, така розовия убих пак. Помниш, аз съм нещо розово. Не искам. Дай, хора, убивам розовия, защото мразя Барби. Зато и. Чакай, ще питам къде са били телата. Where? Така. Гласувам за този. Трябваше за розовия да гласувам. Не. Сори, Барби, ама не ме интересува. Така, един импостър се тръгна, двама импостъри. Хора, как оцелих късмета? Един път, като се стрелях, нали, Among Us, някак си 6 пъти подред се паднах импостър, като играхме с брат ми, пак се паднах 2 пъти импостър и само първо него убивах. И не успеха да ме забличат. Така, давайте. Аз мога направя да скипна. Не. Аз съм си за синя. Така. Дали ще мисля, че съм аз? Значи този, който мяза с разваления банани и той е жълт, е убил червения. Окей! Браво! Някакъв левна. Аре, по-бързо! Хора, изтича времето. Ще се видим просто, когато приключи. Така, хора, дали ще ме разобличат, че съм аз убиец? И да видим. Хора, един гласа! Не! Хора, както видяхте, остана един убиец, който съм аз. Хора! Ужас! Хора, останах само аз убиец. Ужас! Един убиец. 4 сме. 3 трябва да убия и сме готови. Добре, аз ще... не там, окей. Ви си знаете, няма да ви съда. Не ме убийте, моля ви са. Така. Да не, защото съм ми посъден мога. Нещо не ми дава, не знам. Беше стои просто така. Пак. Другия им посред който. Добре. Добре, хора.
някак си дабъл кил. Давай го. Се измъкна. Стям към другото. Хора, печелим! Айде! Айде, мачкай! Айде! Yes! This game, окей. Окей, хора, спечелих. 2 игри подред бях импостър, който е добре. Няма кой да съдя, но ми хареса. Така... Какво ли ще скъпа си питате? Ще ви покажа. Съм да открия. Това беше... Май на това беше... Не. Така. Беше на тези работи. Така... Какво иска да си купя? И аз. Просто забавя. Може да се зайче. Знаеш си няколък съм и так много. Нещо яко трябва да пия. Добре, измисля го, хора. С нищо. Така... Аз май на тенски. Хора, не знам. Просто не се ме замерих.